Моята мисия е да помагам на хората да подобрят сексуалната и емоционалната си култура. Между 20 и 25% от жените стигат до оргазъм по време на секс. Стигнали сме извънната до е оргазми, невероятно е, споделено е. Няма нищо перверзно в секса. Тя не желая да прави секс с мен, не, тя желая да прави секс с теб, но иска повече внимание. Не съм задоволена. Правим рядко секс, искам повече интимност, липсване. Да. Как се стига до такова ниво, в което да си толкова компетентен, че да може да прилагаш почти всевъзможни техники върху жените? Явно си имал така по-голям опит с тях. Ами да. Добре дошли в най-добрия подкаст на България, Late Night Podcast. С вас е Ян. Здравейте от мен, ми хора. Честиво, удоволствие да ви видя. Аз съм Борис Мадолев. А, днес на гости ни е Димитър Тумбарков. А, заедно с Димитър ще си говорим за женският оргазъм. А, преди да започнем този подкаст, само искам да ви кажа, че ако искате да видите втора част от този подкаст, в който ще си говорим как да задоволим жена орално. Ще може да намерите този подкаст в нашия Patreon. Техниките, които съветвам да практикувате себе, спирате, връщате се от начало. Това трябва да стане пет пъти. И сега ще дам на, на, Димитър да се представи малко повече, да каже с какво точно се занимава, а, преди да продължим с същността на темата. И къде да го открием, защото той е много активен всъщност в социалните мрежи. <laughs> да. Се оказва. да. <laughs> Ами здравейте, аз съм Димитър Томбарков. Както разбрахте, моята мисия е да помагам на хората да подобрят сексуалната и емоционалната си култура. Това ми е всъщност едно от основните неща. С това се занимавам в момента активно. Имам така, доста добре развит ТикТок uh, канал. Там mm -hmm. нещата се получават много Лесно и бързо, Фейсбук канал също имам. Така че спокойно всеки, който иска Димитър Томбарков, да влезе в платформите, ще намери, смятам, че има много ценни неща, които може да си вземе всеки един от вас. <съпълът> Това са каналите така се казва. Това са ми каналите към момента, да, Димитър Томбарков, един мисли на кирилица, другия на Латинца, но те излизат като влезете в търска. Също така, че ти предстои книга, която допуснеш. Да. Книгата се казва женски оргазъм, идеята <съпълт> <съпълт> за нея се зароди много спонтанно. Но... Не знам, историята дали ще е интересна. Ме, ще... Добре, да, бе, да, Добре, дай да разкажем след малко. Okay, а, преди да. това на мен ми е интересно да кажеш с какво освен а, нали, това с което се занимаваш в момента, какво друго правиш като дейност? В момента това ме е фокуса. Книгата. видеообучение, които да помогнат на мъже на жената се запознаят с партньора си, с начина по който могат да му въздействат с неговите ерогенни зони. И това е нещо, което а, ми е фокус към момента. Mm -hmm. Имам много лични консултации в момента с хора, които имат презвикателство във връзката си. И книгата, всеки момент се надявам да се случат нещата, понеже перфекционизма, как си говорихме преди малко, е нещо, което се намеси, нещата се забавят, но съм на финала вече наистина. Това е, иначе преди това съм бил, <laughs> какво ли не, дърводелец съм бил. 15 години имах фирма за мебели и дървени конструкции, така доста добре се справях. А, след това финансов консултант, преди да започна да се занимавам с това, почти завърших обучението, преди това бях, паралелно с това бях всъщност консултант по недвижими имоти и така доста добри резултати в един от най-силните екипи във Ватна и в компанията, в която работих бях. М М Но... Изведнъж това те привлече. Как се случи това, тази тема? Ти <Hari> да се ти да, и да започнеш е да говориш да. за това нещо. Въобще да, Откриеш, че това е проблем в обществото. Е, това е, е отговора на идеята за книгата Как се зароди. Okay. С съпругата ми в момента, а, Диляна, аз имам всъщност а, един развод и втори брак с Диляна в началото на нашата връзка, може би година след като сме се запознали. Се лежим в леглото, стигнали сме и двамата до една набора оргазми, невероятно е, споделено е mm -hmm. и си говорим дали в момента хората изпитват. А, така емоция, колко хора успяват да стигат до тези чувства. Окей. Okay. И от дума на дума, дали тя, дали аз, напиши книга. И тя каза, напиши книга, аз ще я редактирам, няма проблеми. Е. Тя е филолог, занимава се с учителка по български. И оттам идеята остана някъде в съзнанието, къде е на шега, къде е наистина, но беше така приятно като идея, че мога да споделя. Тогава нямах нито Осъзнатостта да се изправя да говоря за това нещо. Имах си моите ограничаващи вярвания, какво ще кажат хората, как ще гледат децата на мен и ред други неща, като повечето хора, и си остана там. На едно събитие, не знам, мога ли да кажа на кой би събития. На... на едно събитие на Юли Тонкин, в работни групи се делим и там трябваше с две жени, аз да споделя две мои ценности, с които мога да съм полезен. Тоест, нещо, с което мога да им свърша работа. Първото беше, и никого е за финансова игра, която играхме, мини общество, което си помага финансово, обогатява се, знанията си, за да може да върви напред. И второто нещо, трябваше да. Мислих си, нали? Много набързо си помислих, че недвижимите имоти там имаше 15-20 брокера, които така или иначе най-вероятно ще свършат същата работа. Не беше моето и без да го мисля, буквално ми излезе, ми пиша книга за женския оргазъм. Без много, много да влагам емоция, без да го мисля, то ще се случи. И те двете дами бяха, моля, а, книга за кой? <съкъм> <съкъм> това се търся. За, женски женския оргазъм, винаги си на те, мъже, имате мъже, имат си аз. Интересното е, че концепцията на тая книга, тя беше да е насочена към мъжете и как те да подобрят уменията си, знанията си, да доставят удоволствие на жените. Оказва се всъщност, че жените основно а, следват концепцията, следват видеята, коментират, докато мъжете по-скоро са скептично настроени. Това може би го давам на егото, на това, че... А, чай сега, той е ще ми каже на мен, той е сигурно е действен, но <сълън> не имам такива хиляди коментари. Но... Оказва се, че в рамките на тридневното събитие за два дена, може би 80-90% от хората дойдоха с въпроси, кога ще излезе книгата, какво е тая книга, как я измисли, какво се случва това, дай нещо. Той всеки имаше очевидно интерес към темата, очевидно интерес към книгата и какво може да получи от нея. И тогава осъзнах, че това нещо стои като ам, мое умение, знание, което мога да споделя с хората и трябва да намеря подходящ начин да го направя. Много интересно. Значи това нещо зароди цялото нещо на събитие на Юли. Абсолютно да. Uh, не съм го мислил преди това, просто видях необходимостта, видях с какво мога да съм полезен и как мога да uh, реално да въздействам на много хора. Книгата съответно тя е процес, но преди да излезе аз започнах паралелно с това да правя видеа, първо в Фейсбук, uh, uh -huh. нали, там са малко по-дълги, малко по-къси, малко повече. В един момент в TikTok реших, че е платформа, която по естествен начин генерира трафик, т.е. на хората, които им е интересно ще им се показва и ще излиза. И там нещата наистина за много кратък период се получиха доста добре. От добре. колко време развиваш профила в TikTok и говориш за това? 3-4 месеца. 3-4 месеца. месеца. В момента имаме около 70 000 последователи. Последно като гледахме бяха около 25 милиона гледанията на видеята и имам над 1 милион и 200 хиляди лайка на видеа, което за България смятам, че е много сериозен резултат и се гордества. Браво, браво. Добре, а на мен ми е интересно, Откъде натрупа този опит и как въобще, смисъл, разбра, че си толкова добър с жените? Нали? Освен, нали, че жена, с женати сте свършвали по много пъти, <с. как се стига до такова ниво, в което нали, да си толкова компетентен, че да можеш да прилагаш почти всевъзможни техники върху жените? Явно си имал така по-голям опит с тях. Ами, да, всъщност. А... Тя историята пак не е много късна, ще си позволя да я споделя бързо. Ние сме подкас. Това е подкаст, Не сме тия токсика. Да, да, да. И колкото време пожелаем. След като излязах от първия си брак, като се разделихме с майката на Софто, аз паднах в много тежък период в моя живот. Тоест, буквално успях на едно лего с баба ми. Колко годишен си беше тогава? Ми, тогава съм бил. Сега не мога го сметна, но да речем съм бил на 30... Може би около 30 нещо такова. Между 29-30 31 нещо такова. В Два... такъв момент бизнеса не вървеше или много тегаво, нямах сериозни финансови постижения, общо взето същество, бях на ръба. Много ме липсваше детето. Това да се превърва вкъщи, тя да е там, да ме прегърне, да ми каже тате какво правиш, аз да мога да си играя с нея. Това се супер много ми тежеше. И бях в голяма дупка. Отделно, нещо, което си мислех, че съм много добър, това е да правя секс, се оказа, че тотално съм се заблуждал, сега от дистанцията на времето просто съм бил много-много зле. И това е също е един от големите проблеми. Човек има определени нива на осъзнаване и първото е, когато не знаеш, че не знаеш. Mm -hmm. Толкова се взе, че даже не знаеш, че взе. Ти се, се заблуждаваш, mm -hmm. че си добре, че се случват нещата. Да, примерно имах някакви успехи с, тогава с а, Маргарита, но нещата са били много базови. Нали, Оралната любов там беше, не, не ми харесва. Това означава, не, не че на нея ни харесва, че аз няма абсолютно никакви познания, никакви умения да, да я доставя удоволствие да се случат нещата. И в последствие, разбира се, го разбрах, започнах да чета много книги, исках да подобря уменията си, почнах да разбирам всъщност колко малко знам, колко малко опит съм имал, всички тея блокажи и притеснения, които съм имал, започнаха да се изчистват малко по малко, защото всъщност М да, това по-скоро ще го спомена, но а, това всъщност единственото нещо, което ме вадеше от дупката, в която бях, беше да чувам колко добре се справям в леглото с опреленжене. Имах доста кът краткотрайни връзки и егото ми, а, самочувствието ми единствено там се зареждаше. Това беше моята зависимост, която. В тежки моменти повече хора имат зависимост, дали към храна, дали към пиене, дали към наркотици, каквото и да е, но има нещо, което им помага съзнателно или подсъзнателно да излязат. Там при мен беше това mm -hmm. и... Много краткотрайни връзки доведаха до това да придобия опит. Не винаги съм можел в началото. Не беше така. Имал съм много разочарования, имал съм проблеми с ерекцията, имал съм проблеми с това да съм на 100%, имал съм много притеснения. Но с времето тези неща почнаха да се изчистват. Почнах да получавам определени осъзнавания. И за един мъж е много тегаво да, да не може да, да има качествена ерекция или да не може да задоволи жената. Но проблемът е, че мъжете рядко споделяме. Нали, много трудно може да чуеш приятелят чу, брат, брат правило, но, хм, вчера имах проблеми с Ерик, и, никой не се го споделя, държим си да, го, но да. всъщност а, всеки стига до там в определен момент, дали от умора, дали от притеснения, дали от някакви ангажименти в работата, в бизнеса, здравословно или каквото и да е, съзнанието ни понякога не може да отпусне тялото ни да се наслади на удоволствието. И другото съзнание, което се надявам да стигне до повече хора, това е Възбудата ни има едно вкоренено, ограничаващо вярване, че мъжът като види гола жена и той трябва да е готов. В смисъл, готов аз, mm -hmm. то може да се случва като сме по-малки в пубертета, заради множеството хормони, нали, това, че сме а, така неопитни и ни се въздейства, но това не е така, всъщност в едни взаимоотношения, на възбудата тя е в ръцете и в устата на нашия партньор от жената зависи колко качествена ще е ерекцията на мъжа. Тоест нямаме и копче, което сега, да го натиснем. Да, нещата нещата се случат. Mm -hmm. Добре, значи от след този период, да кажем, минаваш го този период, как се срещаш с втората си жена, тъй като от тиктока разбрах, че имаш три деца, нали така? Да. И имаш в момента друга жена, за която си жен. да. щастливо жена. Mm Абсолютно, -hmm. много Супер, щастливо жена. Благодаря, да. А, ами как стана всъщност? Аз бях загубил вяра в връзката, бях загубил въобще в, в, жените като цяло доверие. Бях си изградил определено ограничаващо вярване, което беше всички жени са ерикви нали, защото много бях наранен, много ми беше тежък този период и това беше може би най-лесният начин да избягам от отговорност, защото аз също имам много така, немалка част от Вината и причините да се щупя една връзка са в двамата партньора. Mm -hmm. Никой не е само един. Но това беше най лесният начин да прехвърля отговорността. В определен момент а, така стана, че нали, всъщност начина по който успях да стигам до повече жени и контакти, това беше чрез платформите. Tinder е една от платформите за запознанства. В повечето държави тя се ползва като платформа за секс запознанства. България много хора се оказва, че се намират половинките там. И се запознах там с съпругата ми, с прекрасната ми съпруга. Реално ние имаме всеки един от нас по един предходен брак с по едно дете и имаме в момента момиченце, което се казва Мило и е на годинка и няколко месеца. Съпра, да, честен, да, благодаря. И, и идеята всъщност на целият процес е, че м когато имаш определено ограничаващо вярване, мозъкът, съзнанието ти започва да търси доказателства, за да го подкрепи. Тоест, ако вярваш, всички жени са, да речем, несериозни, съзнанието ти се фокусира, ако в една стая има 20 жени, Мозъкът ти не по съзнанието ти? ще бутне прелете, ако те не се да. да, Ние постоянно да. го говорим в това да. това това, нашия подкаст. Това, да. което е в главата ти, това ще виждаш като реалност. Абсолютно. Абсолют. Абсолют. Мозъкът ти го привлича към. Не мозъкът ти, всъщност той те бута към нататък. Том, и ти не виждаш нищо друго. Абсолютно. Абсолют. Mm -hmm. Това, е. това самовнушението е толкова важно, защото можеш да промениш реалността около себе си по този начин. Това е. На 100% съм съгласен. и. Как се срещнахме? Съпругата ми е в Тиндър, Съвсем случайно. Аз пътувам Варна София. Тя е в Сливен. И се мачваме. Който знае за приложението, знае как работи. Има определен рендж. Стигаме до някъде. Срещаме се. И аз съм имал късмета. Тя да си го сложи примерно. Тя има приложението 3 дена. Реално. Скровайки наляво и надясно, тя е приемала и отхвърляла определен хора. Аз съм бил от приятелите. И имайки сме останали да я пиша, нещата започнаха да си говорим. Разбрах, че е в тежък момент. И това беше всъщност момента, в който аз тъкмо започнах да излизам от дълното. Малко нагоре взех да гледам и да излизам от тежкото състояние. И исках да й помогна, защото тъкмо излезаше от... А... Даже още не се бяха развели, но беше в процес всичко. И исках просто да й помогна да излезе по-лесно през този Тая ситуация, в този тежък момент да има някой, който е бил там, да може да й помага с съвети, с подкрепа и с каквото да мога. Тя се е развеждала и ти от своя страна. Тя такъм, си да. Е през това нещо и искал да си помогнеш. окей? Okay? Това беше. Чупиха се се нещата там. В такъв момент срещаме. Не приятел и слава приложението, за да може да я разнообрази, буквално идва от Англия, слага го на телефона, тя ми е разказала много пет и каза, той ми не знаех какво ми слага, и каза, като си замина да го разгледа и това беше вечерта, в която М реално сме се мачна. Знаева ли въобще какво прави на Абсолютно, тя върши. каза, аз не знаех, нали, наляво, <сълт> надясно, дали ги прием, дали ги приема, <сълт> какво става? И с тази щастлива случайност всъщност започна 6 месеца си писахме, без да сме се виждали. Това, между другото, мисля, че до голяма степен е в основата на нашата задълбочена връзка. А, да не изпреварваме нещата, да не влизаме първо в интимност и след това. Тоест, интимността е някакво стъпало, което е малко по-нагоре. Когато се опознаем, когато успеем да направим връзка помежду си, на, между нашите съзнания, начина на мислене, да ги напаснем, да си харесаме, тогава вече интимността е следващото стъпало, което е много по-пълноценно. И ако го прескочим този момент в опознаване, малко. Трудно може да се върнем надолу, да научим mm. някои ценни неща от нашия партньор. Което е комуникация, което според мен, между другото, липсва в много от, да ка, кажем, българските семейства. Комуникацията Absolutely. е дори в секса. Дори mm. в секса, защото двама партньори могат, това сме го говорили, могат да подобрят сексуалните си отношения, ако комуникират правилно. Абсолютно. Ако свалим егото. Защо да не свалиш егото с човека, който обичаш и който си лягаш? Защо да не го попиташ какво ти харесва? Защото тя да не те попита какво ти харесва. Mm -hmm. След като си го кажем, Михай да го пробваме, какъв е проблемът? Така, и е, така сме си лягаме голи всеки ден. Абсолютно да. Защо не го направим? Да? Това е нещото, което смятам, че до голяма степен ни пречи липсата на комуникация. сте осъществили преди, преди интимността. Преди, интимност, да. Не интимност, беше много ценно, защото аз вече бях влюбен в съзнанието й. Mm -hmm. Бях влюбен в начина на мислене. Бях влюбен в всичко, което не бях виждал. Тоест нената същност. И mm -hmm. това е, даже като го казвам, настръхвам толкова голяма връзка. Аз имах желание да... да... Интимността, да, важно е, но до голяма степен ми пълнеше душата нашата комуникация, нашето общуване. И комуникация е малко формална дума. Аз все повече започвам да харесвам думата общуване, защото изпълня като чули ли с повече смисъл, когато yeah. става въпрос за взаимоотношения. Mm -hmm. Да, определено съдържанието е по-силно. А що се отнася до това, което каза ти за за споделянето, има няколко неща, които всъщност спират хората. Това е страха да не разочароваш човека от среща, страха той да не си помисли мала тос е тоскав е первезник или тя каква е елика си. <сък> И тук може в момента да се каже, че няма нищо перверзно в секса. И най-най-най-големите извращения които нали, са в главата на повечето хора, за някой могат да са работещи в някой връзка. Тоест, ако на двамата души мъже, жената им е окей, okay, им доставя удоволствие, това е тяхното и е нормално mm -hmm. за тях. Така че ние не можем да слагаме граници. Това е много звратено, това е много перверзно или mm -hmm. голям фетиш. Щом двама души го приемат, им доставя удоволствие, това е окей. Okay. И тук вече е момента. Ние общуваме ли си както трябва? Хора, както а, казвам и така, много е важно това как се храните, за да сте един добър сексуален партньор за, вашия, за вашата половинка. Ако все още не знаете как да го правите, аз лично и на нашия канал strong and Shred можем да ви помогнем. Ако искате да работим заедно, елате на нашия сайт strongandshred.bg Вижте малка част от работата ни там и ако искате да се качите на стената на славата, или пък просто да подобрите визията си, физиката си, начина по който изглеждате, и да се подготвите за лятото или пък да се научите да се храните правилно, за да имате здравословна форма. Букнете си един разговор, попълнете контактната форма. Ако сте над 18 години, ще ви потърсим и съответно ще се разберем за един час, в който ще определя вашите цели, възможности, напълно безплатен е този първи разговор и съответно, ако сме съвместими за тренерска дейност, ще започнем работа. Ако пък искате да ни подкрепите по друг начин, можете да си закупите стоки от спортния бранд Genesis там, когато влезете и си харесате нещо и направите вашата поръчка, използвайте нашия код за отстъпка STRONG10. Той ви дава 10% намаление на цялата поръчка, за нас малка комисионна. Благодаря ви за подкрепата. И имаме ли си доверие? Доверието е съществена част от взаимоотношенията от секс. Да можете да кажеш, например, жена ми знае абсолютно всичко за мен, ние нямаме тайни и това, което ми е било мой сексуален фетиш нещо, което ме е възбуждало супер много и съм смятал, че е било перверзно, тя го знае. И са се случили нещата. Тя го mm -hmm. приема. В някои случаи това може да не е физически много възбуждащо за един партньор, но емоционално че доставяш удоволствие виждаш човека до тебе, буквално да откача от кеф, Това също е много възбуждащо. Mm -hmm. Така че, въпросът е да намерите правилния подход към вашия партньор и смелостта да го направите. А какъв е правилният подход? Хайде Ха. сега, дай, защото нас ни гледат, между другото ние имаме разнородна аудитория, но и, така мога да кажа, че голяма част от тях са жени. Макар да сме така подкаст с а, така ред пил насочено всъщ, или ние сме все пак подкаст late night, късни по-интимни разговори, да. в които говорим честно и открито. Так, какъв е правилният подход, който един мъж и пак една жена може да стимулира мъжа да си да приложи? на първо място това е да имате доверие, да нямате тайни или да имате колкото се може по-малко тайни. Това да е една невероятна... Всеки един аспект ли? Абсолютно, да. М -м -м. Не става просто за секса, говоря в взаимоотношенията като цяло. Това да е невероятна свобода. Нямаш никакво притеснение, защото когато има тайни, винаги има вариант от някъде нещо да се покаже, да се разбере истината. Няма нужда. Когато влизаш в една връзка и кажеш, аз, примерно, Живота ми преди тебе е бил такъв, такъв, такъв. Бил съм с толкова мъже или бил съм, била съм с толкова мъже или бил съм с толкова жени. Просто трябва всичко да е ясно. Mm -hmm. Защото то в един момент ще се разбере. И ще има разочарование. Така се изгражда доверието. Понякога истината може да не е, вау, най-нали прекрасното нещо на света, но е истина. Това означава, човека срещу тебе ти се доверява, разкрива картите, нарежда ги на масата и оттам нататък минавате на друг ниво на комуникация. И това с доверието е много важно. Също доверието е липсата на страх. Mm -hmm. Липсата на страх, че човека срещу нас ще ни подведе, ще ни излъже, ще ни измами, дали ще запази нашите тайни, сексуални ли ще са или не, не сексуални, дали ще се грижи за мен в леглото, т.е. ще ми доставя ли удоволствие, или пък ще е много а, егоистичен спрямо себе си. Дали ще пази мен и себе си от болести. Дали ще пази от а, забременяване, защото има в главите на много жени, много мъже това забременяването, т.е. ставането на баща на определен възраст е много голяма а, страх. Че, страх, като страх да. Спусък, който и, а, за, а, реално натискайки го и този страх може да ти блокира тялото. Ти може да не изпиташ удоволствие, мисляйки, представете си през цялото време, аляй сега да не забременява или да не съм забременява, ти, може да ти приключи всичко, няма никакъв фокус, mm -hmm. не става просто удоволствие за каквото което и да Отделно, силно вярвам, че мъжете, това има е една така книга, която е много интересна, Мисля, тя свършва първа, една книга, която е написана от човек, който има проблеми с преждевременната екулация, свършва много бързо, той е написал с а, идеята, че винаги жената трябва да стига е първа. Концепцията е много проста, ако жената стигне първа до оргазъм, в случай клиторен, ще обясня малко след това а, мъжа вече няма значение колко бързо свърш. свърши. Той може да свържи за една минута, може да свържи за 10, но жената вече е стигнала до удоволствие yeah. и така и двамата са в определен момент на едно ниво. Тоест .е. никой не остава ущетен. То, това не знам, при мен лично винаги е било като фокус. В смисъл, аз ако не задоволя жена си, нали, приятелката си, някак си се едно, дори да съм свършил, ми е гузно. Не Съба. знам. Поне... Това и при мен го има. И при мен го има. Това, което... Няма то... да кажа, че не се е случвало. Да, Осте се случва. Случва се, случва се, се, но в повечето не, пъти, нали? Не ми, това е това ми е бил пълноценен. Е. Да, да, да. да. И мой оргазъм не е бил качествен в случая, дори. Да, би го изказал и Просто, нали, примерно има такъв по-бърз секс, нали, в който и тя не иска да свършва и, нали, да, да се занимава. Да, да. да, обаче е така, примерно сме си легнали и нещо, сме излезнали на вечеря, някаква готина вечер сме mm -hmm. си направили. И е това, което ми описа, нали, по-нататък ще стигнем до там, как някои мъже такива свършват, обръщат се и въобще не ги интересува. Това ми е някакво чуждо чак. <laughs> а на беше чуждо това да не иска да се бремене. Защото пичо това не става тук така, разбираш. <laughs> да, да, да. не Човек става така. Става така при някои хора. При някои и, става, Имам да. приятели, които а, са за... Той ти ги познава. Значи те просто са оцелили момента, разбираш. Абсолютно. То, там има един такъв тънък mm -hmm. момент, който толкова... Тя жената си го усеща. Рази, защото в този процес ми, били сме и пак в този процес. И, нали? Да, да. Знам да. как се. <съправи> Не е така. Да, така да, работа, да. Но и просто има случаи, нали, в които нали, жената, ако знае за тези случаи, че се е случвало ей така, супер случайно. Ами или варианта е да е неопитна. Да, просто да е се... чувала, да има познати да, да. приятелки, mm -hmm. които са изживяли този .е. стрес, да речем, mm -hmm. на 20 години. И това може да окаже много голямо влияние. Да, Или пък да. мъжа. А, чакай, аз съм на 21 години, какви бебета, мен ма е страх. А, къде? И, и това, всъщност, страховете са много голяма пречка за да се доставяме удоволствие. Не само на себе си, ами и на хората срещу нас. Но при мен няма спомен да се случва, жена ми да не стигна до И това ми е било фокус поради простата причина, че а, ако системно позволиш това да се случва, жената е в пълното си право да, да кажа, аз в момента не искам, изморена съм, боли ме главата, да почне да търси mm -hmm. оправдание. Много жени, с които работим, те казват, добре, аз защо да го правя при положение, че резултатът е един и същ? Той мисли за себе си, правим някакви работи, нали? И те се заблуждават, че искат да, да получават повече секс, нали? Има, има много жени, които се заблуждават, че искат повече секс, а те искат внимание. Те искат интимност, защото сексът им не е качествен. Смисъл. Те не стигат до оргазми различни, mm -hmm. правят секс, но те са окей okay с този секс, но за тях по-ценно по е, че има интимност, че има близост. И когато, всъщност, качеството на секса е много високо, т.е. стигат до оргазми, до различни видове оргазми, тогава интимността се променя. И тук е разковничето да едно повече мъже чуят. Когато е жена, една жена стигне до оргазъм и до няколко вида, най-лесният начин това се случи е с клиторния оргазъм, тъй като 呃。Uh Нали, най-лесно се достига, най-разпознаваеме, жената може да дава насоки. Стигайки до клиторен оргазъм, това е началото на истинската възбуда на жената. Възбудата като цяло е един процес, който е при мъже е, видимо и много лесно се случват нещата, докато при жената това да е влажна не означава, че тя е готова mm -hmm. за секс. Мускулатурата трябва да се отпусне. Променят се влагалището, вътре се увлажнява, има си други желези, които всъщност променят целият процес. И когато, примерно, ти да, пипнал си, че е влажна и решиш да проникнеш, но не е, боли, тя е стегната, мускулите не са се отпуснали, не е готова за проникване. Шанса е после да загуби тази влага, увлажняването да изчезне е много голям, Да, да, да между да стане притриване, болка и затова много хора ми, тя примерно увлажнява се за малко, ама а, нещата не се случват или пък примерно, ами суха е или притрива е боли. Да, това е така, защото тя не е стигнала до момента, в който е готова за проникване прони, за секс. Това ще е добре да поговорим за това нещо в Patreon. Окей, okay, няма проблем, ще, е го, с... ще го, е така, ще го разискам. Тук може да поговорим малко по-бего, нали? <coughs> <Толко> <coughs> да, защото няма, това... няма как да ги коментираме да, чак толкова да, надолу. Да. Че... Да. И, и специ... Сложим е такова, че не е за 18 години. е, лещ, трябва да сложим. Деца, изключвайте а подкаста. Без, а между другото, знаете ли кое е най интересно Това съм се интересувал. Сега не знам дали е хубаво да го казвам в ефир или не. Може би ще прецените ли да. А, бе, после да, я ще да Но, Минималната възраст е 14 години. Чакай. Минималната. Да. От 14 години. За какво? За секс. За секс, да. По българското законодателство, говорил съм с адвокат. Mm -hmm. И тя казва, 14 години. Че... 14 години е минимума. Нали, говорим за доброволно. Нали. От та нататък. Mm -hmm. а... Да, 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 т.е. това е най-низката възраст. В която, примерно двама 14 години, ако правят секс, с взаимно съгласие. Това може би не трябва да го но защото много хора ще го изтълкуват грешно, но това нещо, ако на 14 години 2 на души правят секс и са за, няма никакъв проблем. Никакъв проблем няма. Mm -hmm. Нали, проблем е вече в другото законодателство. Проучил съм, примерно, ако 14, 14 годишни момичета и момчета могат да правят секс с... Тоест, момичето 14 годишно може да прави с 15-16 годишни момче секс, но не по-голямо. Ненаказано mm -hmm. или с връзници. Идеята е да няма много голяма разлика, защото тогава вече отиваме малко към. Да, но то, това е странното, защото, примерно, аз като съм бил ученик и по-малък, всичките ми съученички винаги излизаха с 18, 19, да. 20 годишните, Те да. са били по 12, 13, 14. Да, защото са приличали на мъже. Да, а е, да. Те тогава са били деца, а жените са озрели вече. Да, много да. -рано. да. рано А пък момченцата си, момченцата въртава от Да, Продължаваме, сме нето растници, спокойно. Да. <laughs> да се върнем на темата към да. uh, оргазма. Това наистина е много важно, което каза, че uh, случва ми се и на мен да го объркам. Първият де-факто оргазъм, че... Uh, че де факто това е и съответно вече финала, един вид, а то това е началото, това е началото на възбудата при жената, то се усеща, нали ти ако имаш опит, можеш да го усетиш по всички показатели, които казват ти с отпускането, с повечето влага в случая, които вече могат да те Ай, нак по физиономията. Тези жени трябва да се гледат в лицето. Това е да, най-ценното най нещо, да най видиш удоволствието нещо. в лицето на жената. Да. Определено, а, да. А и тя тогава лицето, ако си О, цар, как го говоря, тя жена ми сигурно се <laughs> много. <laughs> но в крайна сметка, Еми, ние все пак сме вече от 5 години заедно, но в крайна сметка лицето и може да издава много от това как, как да продължиш напред, как да продължиш и какво се очаква. А и ако сте открити, Абсолютно. Тя просто може да ти го каже. Mm -hmm. Ставим да се качиш горе. <laughs> <laughs> Буквално те хващат и те действаме да. да. в случай. А, то не е само лицето. Цялото тяло се променя. Да. Променя са кожата, цвета, сама, самата вулва долу се променя. Срамите устни набъват, променят цвета си. Нали, ако правиш орална любов и го наблюдаваш, това нещо е индикация а, на допир. Гърдите се променят, зърната се променят, настръхва очистено дишане. Много са нещата, mm -hmm. които нали, може... Някои от тях в конкретни случаи е просто да са, э, да нямат нищо общо с разблудата примерно, но когато всичко го събереш на едно, може много лесно да разчетеш сигналите, може много, много лесно да разбереш кога правиш нещо правилно или не. Тоест, виждайки, че жената буждае, че гледа настрани, това означава, че съзнанието не е тук. Тя не е в интимността, не е в секс. Това означава, че ти не си е възбудил достатъчно добре. Или проблема е пък е по-голям от твоите в момента усилия, които полагаш. Нали, защото ако съзнанието не е свободно и си някъде настрани, много по-сложно ще докара жената до оргазъм. Това ще отнеме време, ще отнеме усилия и много търпение. Не е невъзможно, се отнеме много време усилия за да се случат нещата. Първо, тя ако си мисли сега детето болно не, ли е, примерно, да. или някой ще влезе ли в стаята, или майка ми от татка и е дрънка с чините. А са това са нормални мисли. Може да, да си, и, нали, съвсем нормално е в секса да се случи да. това нещо. А какво прави тогава мъжа? Какъв е подхода, който трябва да продължи? Търпение. Търпение. Ако види, че жената нали, не успява да, да се фокусира, това означава две неща. Едното е да прилага без да се отказва знаеки, да, да прилагат техниките, които знаят, че работят, без да се отказват. Те в един момент ще проработят на физическо ниво. Но ако, примерно, той е, е неопитен, много жени страдат от а, това, че мъжете искат да правят орална любов на жената, но не знаят. Нали? Аз по път, като ми се случи, бях като Сега качвам се в космически кораб и нали? трябва да излезе. Да, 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 да. съм. <рът> Откъде да почна? За <рът> да целувам ли? Първият път. <рът> Ама аз другото не знам брутален. дали ще се съгласите. То Секса, между другото, е като абсолютно всяко едно друго нещо в живота. Ти трябва да дадеш, за да получиш. Да, Но повечето мъже подхождат с нагласата само да получат от секса. Да. И мисля, че това е проблема на повечето мъже. Ти ако не си загрижен нали, за приятелката ти и нямаш ето тази, нали, тази емоционална привързаност към нея да си кажеш добре, само на мен ли ще ми е хубаво от секса, да. защо и на, на нея да не й достави удоволствие, ти никога няма да изпиташ пълнотата на хубавия секс. Абсолютно. И тук две неща искам да кажа. Едното е, аз всеки един от нас си представя да прави секс, примерно 5 дни на седмицата и нито веднъж да, ни да сте не сте Мисля, <Fairly> <urai> <brown me> че това нещо идва от порното. Защото порното изключително много изкривява нали, представата на мъжа как трябва да протича самият акт. Ти там, смисъл, ти там си фокусиран. Някакси порното е повече фокусирано върху мъжа как се е едно... Как да получи удоволствие. Да, как да получи удоволствие, но не и на жената някак си. Точно обърната е ролята. какво mm. ще кажеш ми? Тъп, аз, ще, ще си кажа, си с това нещо? аз ще кажа това, което ти кажа, че за секса е много важно да даваш, за да можеш да получиш. Секса, както ти каза, е като всичко останало. Там трябва системно да полагаш усилия да подобриш знанията си и уменията си. Това е много съществена част от нашия живот. Оказва влияние на здравето, на самочувствието, на контактите, на абсолютно всичко в нашето живот. Mm -hmm. И то си изисква времето, изисква се да прочетеш книги, изисква се да говориш, изисква се да изследваш заедно с партньора си оргазмичността на жената или на мъжа. И когато ние го приемем, че значи в в света има първо 5-6 вида животни, които се доставят от удоволствие сами. Т.е. най-общо казано получават удоволствие по време на секс. Това са някакви маймуни, делфини и хората. Обаче лошото е, когато ние го приемем, че то е нещо с което е, инструмент, с който да се възпроизвеждаме. За нещастие много хора са го приели така. Жените не стигат до оргазъм, мъжете по-рядко правят секс, защото не се чувстват достатъчно пълноценни. Виждат, че жената не стига до оргазъм, и, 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 това е зона на дискомфорт за тях. Тоест, правиш се екс, виждаш, че жена ти блее, че, или че преекспонира нещата и симулира. И това не е окей okay за тебе. Да, и следващия да. път просто го избягваш. казваш а не, не право не искам, изморен съм. То не е защото можеш несъзнателно да го правиш. Mm -hmm. Защото знаеш, че после се чувстваш тъпо. И си кажеш, добре, бе, добре, не знам, защо не свършва, що не скуртва, що не прави ерикво си, си, И това нещо като цяло, малко се отплеснах от въпросите, но тук сме в двете крайности. От една страна сме уау, мега, якото порно с животни, нали се звънземни, или не, някакви там категории 10 000 има. Mm -hmm. И от друга страна сме като чуем оргазъм, интимно секси, и вече сме червени. Мале, той е какви роти говори, от, нали, за какво говори. До така степен е а, разделено полярно, да, полярно а, мнението и държанието. Не? Защото, mm -hmm. нали, ни, а, ние не говорим за секс, също време отива вкъщи и пуска някакви два часа гледа порно, примерно. Трябва някъде в средата, в средата са нещата. И да има Идеята не е ни да си говорим на улицата, в автобуса, в мола, в заведението за секс, за оргазми, кой как свършил, Абсолютно. колко пъти, но да може да имаме свободата да го правим в нашата връзка с нашия партньор. Това е много ценно. И понеже родителите не са говорили с нас на темата секс, на мен никой не ме е казал, че тялото ми ще се промени, че ще почна да искам да правя любов, че има секс, че ще стигам до оргазъм. Нищо не съм знаел. Mm -hmm. И много е важно според мен е това нещо да се прави. Сега родителите им е неудобно, дета, на децата им е неудобно и трябва да има някакъв подход, начин по който да се стигне до тях, да са наясно. Защото нашите тела на 13-14 години озряват за това да са интимни и да правят секс, обаче нямаме никакви познания. Какво да правим? Как да mm -hmm. го правим? И когато влезем в интимност, защото е много модерно, защото момчетата трябва първи да правят секс на колкото са може по-ранна възраст, или пък защото момичетата са много смотани, ако не са правили секс до Ериколаси, според тях, правят секс и 90 и ери колко процента, това е тотална щета. Аз ще разкажа за моя първи път, но това ти остава сексуална травма. Беше тотална щета. Какво се случи? А, намерих момиче, бяхме много малко и няма казвам колко. Тя беше една година по-малка от мен, аз бях много малко, тя беше една година по-малка от мен, но вече очевидно и двамата имащи желание да бъдем интимни. А момчето легна гол, аз застанах отгоре, и не знаех какво се случва. Съм съм не знаех да целувам ли, да докосвам ли, да прегръщам ли, да говоря ли, да какво къде да правя. Бях се едно, както казах, при малко в космически кораб, който трябва да излети след малко. Аз не знам а, буквално как да сува колана на, стола. Mm -hmm. Нали? Толкова нищо не знаех. Беше супер защото Не знам дали получих ерекция. Не знам дали въобще нещо се случи. по страшно да презерватив. Ко? Не знам какво е това нещо, не знам как се слава, не става още повече време. При в... нея е беше ли тя първи път? Да, при нея, то... а то за момичето какво е било направо, Въобще не знам. За мен. да. Бе. мен беше много за <сък> <ли? сък> нея какво е било. Тя, <сък> тя е била на нова планета, ако ти си била. И правим там нещо, какво правим и в за баща ми. То момичето лежи гол, аз лежа гол, отваря вратата и той е буквално срещу нас. това му пане, той е при една година ставам за това, нали отивам, баща не момиче, съм, съм за това на вратата, всичко приключва, обаче беше тотално, тотално сбъркано, изчупено, нали, всичко приключва и аз в момента, в който изявах, тук ще така, всичко свърши добре, е, вече не съм действен, но да, това не е нищо общо, сме, аз съм брал секс, но е, вече съм бил съжнат, а то, това нещо, буквално след, преди няколко години, може би 4-5, не знам колко, осъзнах колко ще ти е нанесло на начина ми на мислене. На съзнанието ми, на самочувствието ми, аз имах проблеми с това дали ще успея да се представя добре, ерекцията ми качествена не ще бъде много път съм от такива призвикателства. Сега си го признавам спокойно, защото знам, че това е ОК okay да е така, mm -hmm. но тогава беше изключително потискащо. Аз с качествен мъж съм, защо се случва, мога ли да го направя, не мога, ли порното беше много голям част от проблема също? И идеята е, че когато ние влезем във връзка, и сме интимни, телата не са готови за това, но нямаме емоционалната, нямаме психическата, психологическата нагласа, не знаем какво да правим, не знаем как да го правим, обикновено това е много стресиращо и много щупващо, mm -hmm. Тоест първия път е, винаги се е казва, о, не искам да се сещам, но това, колкото и да не искаме, то остава следи върху нас, без значение дали сме мъже или жени. Това да се замислих за много първи път, честно казвам, от това нещо, което си спомням, беше помна момичето, помна всичко, не помна изцяло акта, но си спомням, че като излезнах от това, а, от самия акт и ходих по улица, си спомням, па то не е нищо особено, така беше. И добре, сега трябва да се чувствам много повече мъж, но по никакъв начин не се т. чувствам т. повече мъж. Абсолютно същия <рорът> посерко съм с извинение за думата. Да. А, Аз не мога да релейтна на това, между другото, защото моят първи път беше по-нататък, на 21, между другото, и беше като напорно. Реално, смисъл, аз съм бил толкова загорял, че <laughs> <laughs> въобще не ме, не, нито ме е било срам, нито нищо. В смисъл, свърших da. си работата, направо се чувствах ебати, аз пък се чувствах точно обратното. Mm -hmm. Викам mm -hmm. се бах ти якото. Пълен съм. Викам ге. Може би <laughs> ето заради това трябва да се губи девствеността, образно казано, на малко по-осъзнати години. И аз мисля, да. да, да. че това е така, да, наистина. Да. Да. Ами не е на години, според мен няма значение, а просто нивото. Защото ти можеш Осъзна, да загубиш да. на 30 години, ама като нямаш пак знание и Осъзнатост. Да, осъзнатост, осъзнатост, докато може да си по-малък, но да си се заинтересувал, наистина да знаеш какво значи а, женски генитали, мъжки генитали, удоволствие, ерогенни зони, как да доставяш удоволствие, да си асимилира, говоря за момчета и за мъжете, че всъщност е важно ние да сме кавалери в интимността, да доставяме удоволствие, защото чисто физиологически жените имат по-голяма нужда и им трябва време да постигнат качествена на възбуда, не просто да се нали? Това е най-базовото, което се случва в началото. Но порното нещо, за което говоря, аз съм откровенно казвам пристрастеност. Аз съм много съм се задълбавал в тая тема и се оказва, че има такива програми за пристрастение. То се е като наркотиците, към алкохола, към абсолютно всичко, mm -hmm. което може да се пристрастиш. Тук само че щетите са огромни. Преди да продължиш към тази тема, защото ми е интересно, тъй като си изучавал сферата, какво означава пристрастеност към порното, защото казахме по-напред в разговора, че може да имаме проблем, който да не знаем, че е проблем. И нека да пробват примерно две седмици да не гледат порно или един месец. Да не мастурбират гледайки порно. Не да не мастурбират да, гледайки порно. Исках да го уточним това, защото да. за някой човек един-два пъти на ден да гледаш. Аз не съм пристрастен. Да. Не пич, пристрастен си. Провете да. един месец да не гледаш. Пристрастен си, разбираш ли? Защо да. дори... не можеш и един ден без Да, това. дори и на два-три дни да е, пак е да. М -м -м. Пак е пристрастен. А има хора, които не могат Стига до един месец и в един момент, абе, ай, само ще пусна едно клипче две, ако му има, а? всеки си любима категория, абе, да видя, това е това, и в един момент, а я само, нали, още малко ще погледам, и в един момент той при мен беше така. И това е невероятно бреме, защото аз като мъж се чувствах непълноценен, чувствах се смутаняк, че стоя и гледам как някой прави секс, да. изпитва удоволствие и аз стоя отстрани и гледам. С то няма тъгащи. нищо. нищо да. mm -hmm. Точно ли е това? То, подкаст и го говорихме за самозадоволяването. Mm -hmm. Нищо удовлетворящо няма. В съзнанието ти това го вижда. Да. Съзнанието ти те вижда да, отстрани да. какво човече си. си ти си, си да. отпред, гледайки двама души как се задоволяват, а ти си, си с валените гащи и... И <сълт> И По самочувствие искаш да имаш после с жена. Абсолютно. И хората не го оценяват. Лошото е, че жените го правят и, и нали вече тип, той има и друг, друг, друго из, из, измерване на нещата, примерно всеки един мъж, когато маструбира, той си има определен захват, той си има mm -hmm. техника, има си сила, която ползва, има си темпо, има и си така. една броя неща, които обаче да речем влагалището може да не може да упражни същия натиск, той не може да поддържа да речем същото високо темпо, mm -hmm. дали ако е по-енергично маструбира. И всички тези неща, които тялото му е свикнало, както беше и при мен, тялото му ме е свикнало на определени неща. Аз в сексуален акт много трудно можех да си ги доставя. Не ставаше. Mm -hmm. И тогава физическото несъответствие между това, което сме свикнали това, което получаваме, води до какво. До загуба на ерекция, ерекция да, на да, качествена да. ерекция. Mm -hmm. Ти можеш да имаш ерекция, ама тя ако не е качествена няма. И веднъж като нямаш качествена ерекция, това се получава, че психологически да нали, почва да работи всеки път. Добре, днес ще има ли проблеми, няма ли проблеми? Са ли добре и така нататък. Mm -hmm. И нещата се навръзват. Но то проблема е, и, и мозъкът ти, освен тялото, че свиква на определени докосвания начин, по който се случват нещата, мозъкът ти свиква то а, възбудата си е някакъв процес. Ако, примерно, ти харесваш големи гърди ти големи дупета, гледаш тая категория една година, тя ще умръзне. Ще ги смените. Или ще почнеш по-големи гърди, или ще почнеш виснали гърди, или ще почнеш силиконови гърди. Mm. След това гърдите ще спрат, ще, ще умръзнат. Все по-бързо ще почне да ти умръзнат нещата. Все повече категории ще почнеш да гледаш. Все по-безинтересни ще почне да ти стават. И ще тръгваш към тези така наречени по-перверзни категории, mm. които са, нали, вече могат да градират по всякакъв начин. И, и това всъщност е специфичното, че ти, ако гледаш, примерно, орги, 20 човека, как правят секс една жена, или един мъж с 5 жени, а пък си с една жена, с а те възбужда да си с 5, да, да. то не съответства. Или примерно. Нали, Примера е ясен за коста, просто mm -hmm. ти гледаш порно. Всеки си има фетиши, те са ясни. Психологически си има много неща. Примерно мъжете обичат стъпалата на жените, обичат краката, гърдите, дупето, физиономият. Ами, поснете, което и да е порно ключе, ще видите, то така е заснето, че обхваща абсолютно всичко, което казах. Да, да. Вижда се краката, вижда се това, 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 всичко. И ти свикваш да можеш. На Мозъка ти възприема mm -hmm. всичко. А като прави секс в мисионерската поза, <сък> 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 да, примерно жената, е казала за лапата, Ти, <сък> ти, ти, ти Тетяна още. а си свикнал да, свикнал да го възприемаш. И, и ста несъответствие <сък> между това, което те възбужда и това, което наистина се случва. Ти си, ти си, въ... ти си наживо, ама си във филма. Тоест, mm -hmm, да, да. сексуалността ти е изцяла в монитора в компютъра, а на живо не се случват и от по тогава почват. Жената използва вибратор, защото е готино, защото емоция е емоция и по свършва. Докосва се по определен начин, стимулира се по определен начин. Mm -hmm. Обаче, отива при мъжа, еми да, ама той ни вибрира. А пък ниска вибратор, защото се чувства дискомфортно, нали, за него това е mm -hmm. под самочувствието. Обаче не може да докосва по същия начин. Какво правим? трябва да до докосва, ама не е... Мъжът пък може да не харесва това, може да казва, чай, сега що се пипа, ще пипам, нали? Не го прави това, удря да. по егото. И почват в един момент, единия правят секс просто за да кажат, че са правили, единия се мастурбира, другия се мастурбира или единия си има любовник, другия си има любовник, или не мастурбират, пък са нещастни. Затова е много важно интимността да е много добре, според мен. Не нали? казвам, че е така, аз не съм завършил типита преди малко, не съм завършил нито психология, нито сексология, но... Сме да твърде, че имам много поглед от нещата. И за мен е това е базовото в едни взаимоотношения. Нали? Освен привличането, комуникацията, общуването, доверието, но едното без другото няма как да стане. Как се тръгва по обратното програмиране? Да кажем, допуснал си грешката с това, че си вече пристрастен към порното, разбираш обаче, че има проблем, имате този проблем с жената, да кажем, тя не ти доставя същата наслада. искате обаче да го оправите. Как се тръгва в обратната стъпка, за да могат да се подобрят тези сексуални отношения? Ами истината е, че за някои хора, порното и за някои двойки, то е ОК. Okay, При тях да. работи. В смисъл има си, така са си построили нещата, че то им помага да не пречи. Има мъже или жени, които са супер сексуални дали чисто физически имат а, много хормони, в производство или са в, в такъв а, етап от живота си, в който са много заредени с хормони. И да речем, ти не можеш да насмогнеш да на жената си, да направите днеска пет пъти секс, въпреки че е качествен. Или обратното, мъжеска иска много пъти секс, но жената стига си до и задоволена и всичко е наред, но не може да поеме по някаква причина повече. Да речем, притрива си или не е комфортно. Тогава вече може евентуално ти да. Някои хора мислят на посока да си доставят емоционал, не емоционално, по-скоро физически да се освободят от напрежението. Ако порното не им пречи да комуникират и общуват нормално, ако порното не им пречи да имат качествен интимен живот, т.е. сексуален живот, с оргазми, с качествена ерекция, с възбуда, с интимност и с невероятно топли взаимоотношения, тогава по принцип е okay. ОК. Въпросът а, да, е да не зазлява. Но да. когато това вече е фиксирано като проблем и предизвикателство, на първо място просто трябва да се гледа. Да, да се гледа. Много е трудно. Аз лично години съм се пробвал. Години mm -hmm. и всеки път една седмица успявам, една седмица не успявам. И аз бяха така, по същия начин. Много е по тежко. същия начин съм бил. Mm -hmm. Сърдечно го казвам. Абсолютно. А, аз не гледам от 5 или 6 години порно. И... Аз, и... аз от 2 години. Браво, отзвай, браво. Между другото, вие сте така, да не кажа Първите мъже, които срещам, не гледат. Наистина поздравления. Mm. А, всеки като чуе, а, ти си от това, нали? лъжа, не може да истина. А, то толкова това много ти сваля енергия. Това ми да, ця... да. не само в секса, а да. като цяло в самочувствието. Живота. Фокуса в работата. Да, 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 Аз съм се много. Лавил, че ако, примерно, направя а, буквално самозадоволяване през деня, след това, следващата част от деня, която не ти е трябва интересно. да... Ма, тя не е готина, тя, аз не съм да. готов за тренировка, не съм готов да си обърна внимание на клиентите. Не мога да съм фокусиран да. тук в. Не съм същия, както съм сега. Зареден с енергия и да. И действаш. Mm -hmm. Сексуалната енергия трябва да се претвори там вечер с жена ми. Нали? Не казвам, че съм добър, напротив, имам много. Неща след една петгодишна връзка, в които стават като монотонно, случват се. Yeah. Но това е комуникация и говорена. Mm -hmm. Mm -hmm. А, той е по-специалиста в тази посока, затова ми е интересно и да го слушам. Нали, абсолютно mm -hmm. в това нещо. Не, но това наистина може да промени живота на абсолютно всеки един човек. И, и съм се убедил, че повечето хора е за това, което каза, нали, че имат много голям секс драйв. Повечето хора се заблуждават. Аз съм бил един от хората, които са се с това нещо, мислили са си, че им трябва този секс драйв, yeah. че има този секс драйв, обаче ти го имаш, защото ти постоянно гледаш порно. Няма как да не си постоянно възбуден и <сък> тези... Е мозъкът ти го търси. Именно. А, Именно. Новата категория, новата актриса. Кво излезе ли видео, цъкаш, проверяваш. И не, и просто ти си седиш, а, нали, без... Без да правиш нищо. Смисъл, работиш си и работата, нали, която си работиш и то тези изображения постоянно да. са ти в главата. Ти си ги да. програмирал да са там. А и социалните мрежи могат да те отведат на там. Да. Сторито на някоя, да. поста на някоя, да. които са нали, по-предизвикателни. То, то, то сексе може... е на всяка докато. Е, да, Това на всяка също, року... между другото... Именно затова, между другото, нали, това може да е супер смешно за някои, но хората, които приемат религията, които стават религиозни, са хората, които са най-фокусирани върху това да живеят живота си по най-правилният начин и затова им стига, примерно, когато се запознаят с едно момиче, стан, нали, загубят си десвеността заедно и това им стига за цял живот, защото нито гледат други жени, нито гледат порно. И са фокусирани върху това да не ли да градят взаимоотношения, Енергето работата там, да. си, децата си и нищо друго. Но това не е гаранция, че те изпитват удоволствие от, от интимността си, защото порното има супер много гадни качества. Но за един човек, който те първа прохожда, смисъл, имам предвид, че това си е така, иначе погледнат поглед на нещата, mm -hmm. пози, а, вариации, запознаване с, ако ще, физиологията на мъжа и на жената. Mm -hmm. Въпросът е да не задълбаеш, защото това е много лошо, защото. То да, визуално представя как се нещата физически, но емоционално тотално няма никаква информация. Там реално директно почва да правят секс или някакви сюжети смешни. Но секса е следствие от връзката, от взаимоотношенията. Ти, ти, се мислиш, че жената къде ти е дошла да ти донесе пицата, ще, да, да, <laughs> ще правиш да секс е, не. <laughs> да, е, да. с нея. Затребах шиша. си. <laughs> Да. Между другото, хората, които са склонни, примерно, да се вманячават, примерно, в секс, в храната, в каквото и да е, в порното, да. просто мислят, че не са, усвоили, не са усвоили себе контрол върху себе си. Ти, ако си такава личност, която се престрастява, просто ти си такава личност. М -м -м. И... Аз тук малко мисля по друг начин. Това е свързано с допамино. Да. И а, до голяма степен всеки е пристрастен към нещо. Ти по всякакъв начин. Ето, давам ти пример. Къде ние дваната степен намираме допамина? Ми в работата го намираме. Mm -hmm. Пристрастени сме до някаква степен към работата. Mm -hmm. Добре свършената работа за нас е mm -hmm. допамин. Да. И съответно тези хора. Тези хора. Ние, защото аз съм бил тази, този тип хора, mm -hmm. сме намирали допамин, т.е. сме стимулирали нашето тяло да произвежда mm -hmm. допамин. В. А, а, да кажем, процеси, които не ни водят до градивност. Разбираш, mm -hmm, просто да, това е. Да И в случая пристрастеността, мож... mm -hmm. не бих казал, че е неовладяване, а просто не е насочена в правилния процес за теб. Разбираш ли? Mm -hmm. От тази гледна точка. Аз просто съм виждал хора, които са, примерно, да кажем, бизнесмени или спортисти на много високо ниво, но въпреки всичко са пристрастени към някакви такива неща. Наркотици, форми алко... да, да. и така нататък. Това по-скоро напрежението оказва много голямо внимание. Там. И това също, да. Комплексно е. Комплексно Комплексно да. Не можем да. А сега аз искахме един такъв <пълът> въпрос. Пак ще върна към моралната любов. Макар, че те ще имат много голям а, подкаст в Patreon. Ето, много голям. И то не е само за моралната, <пълът> и като цяло за самия. Тър. Много по-подробно. Мен ми е интересно. А... Срещал съм мъже, мои приятели, които не им доставя удоволствие да правят орална любов на жената. По една или друга причина може дори да ги е гнус един момент. Mm -hmm. Как да се пречупят, за да може това да... Защото това е важна част. Аз не слагаш си забелявам... преди това. Не, няма да забравя. Един ми актьор го гледам, вика, само с един американец. Вика, мислите, че сте много изключително възбуждащи, когато правите оравна любов на жената. Вижте какво вижда тя. Вижте какво вижда Представи си сега възбуждан ли си от това е много вярно. По-пикал съм със смях и е факт, че не жената защото вижда подява. Ако ние виждаме нещо много по-красиво, защото оралната да. любов а, при жената е по-готина, mm -hmm. когато тя ни я прави, нали? А то при мъжете не Да, <сорът> кое с мустаци пича, става още по-комично. Тук ще върна темата с хигиената. тя е супер важна. Mm -hmm. Ако има твърде вероятно е тези хора да са имали някаква опитност, която ги е накарала да, останат да погносени. Тоест, mm -hmm. с момич, което не е било достатъчно добра хигиена. Или примерно, а, това може да е обратна връзка, да съм казали, не, не ми харесва, не се справяш и той му се е запечатал, че това нещо го вари от зоната на комфорт, както си говорихме, т.е. Да. не се справяйки с това, защо да го правя, нали? mm -hmm. то не получавам обратна връзка, че не съм добър, това не е добре за моето самочувствие. А, другото нещо е, първо те трябва да тръгнат, зависи дали става просто за мимолетна връзка, за еднократни полови актове или става просто за сериозни взаимоотношения, защото това е доверие, което е много хубаво да го имате и е изключително сладко, като а, на, за мен лично в взаимоотношенията сексуалните, най-ценното и най-много ми доставя удоволствие да доставям удоволствие. оралната mm -hmm. любов е едно от нещата, които го правят. И колкото там има, имаш толкова голям ин, инструментариум, там самата вулва е толкова богата на нервни окончания, на зони, които можеш да стимулираш, за да стигне до, не само до клиторен, може да стигне до друг вид оргазъм. И тези познания, прилагането им, те ти дават сила. Жената, когато стигне до оргазъм, тя изглежда супер секси, изглежда възбудена. Готова е, в момента в който една жена стигне до оргазъм, тя е готова да ти даре щастие, готова mm -hmm. е да ти даде секса става съвсем различен. Da. Ти може, в този момент ти можеш да си потърсиш да реализацията на някаква твоя сексуална mm -hmm. мечта, която най-вероятно ще стане. Защото тя ти е благодарна, тя е задоволена и когато го правиш системно, тя вижда, че ти си отдален mm -hmm. и подсъзнателно или съзнателно и тя иска да направи нещо за тебе. Да реализира твоята мечта. Така че не знам защо а, гегнус, значи могат да се жени, които са с лоша хигиена, има си специфична миризма, само че то е въпрос на храната, това дали си хидратиран, също оказва влияние върху а, фуидите ни, нали, колкото и странно да звучи, нали, специално за женския еокулант, колкото по хидратирана е жена, то му е един, когато не е друг, но по същия начин и е, така наречената Сус, нали, те много хора му казват по друг начин, но Естествената лубрикация на жената, тя също има вкус, както и спермата на мъжа, тя зависи от храната, от това дали си хидратиран, дали си здрав, дали си пил лекарства и ред други неща. това да. трябва да се храните добре. Да, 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 това е много важно. И всъщност, ако той погледне от друга страна, какво ще получа, ако направя рано на любов? Нали, примерно, ако се затворя, да речем, носа или там, което му е най-неприятното, какво мога да получа от това? Мога да получа невероятен секс. Мога да си заредя егото или самочувствието ми да се повиши, да получа много голяма самовереност заради това, че жената е стигнала до една брой оргазми, че е щастлива, че споделя, че съм добър в това, което правя. Това мисля, че по-ценно от него няма. Да, да, да. А може да се почне по най-лекия начин, първо с ръката съвсем нормално. Там имаш, да. имаш много вариации, с които да, да движиш, с които да видиш удоволствието в жената и това да те стимулира. Защото това не може ми кажеш, мъж, че не го стимулира. Абсолютно. Да. По-голямата -по вероятност е, наистина ти да не се справиш добре това да води до ректилни дисфункции при теб, съответно да. разсеиване от женска гледна точка, и то вече наистина там секса умира. Mm -hmm. Но, както каза, ти не се отказвай, опитвай, различни... Ай, ай много хубаво ти го каза, учи. учи? учи Че ти има толкова Чети, много да. книги? Прочети ги, научи, има, предполагам, сигурно има някакви. Със в... сигурност си има в интернет свободни да. статии, да, които можеш да, да прочетеш по тази тема. И най-лесното е. Скъпа, как ти харесва? Mm -hmm. Ами така, бързо, бавно, леко, не. Значи, Тук смешното е, че тези много голяма част от жените не познават себе се. Те mm -hmm. не познават своя оргазмичен потенциал. Нали? О, аз не знаех, че така мога, или какво ми направи? или какво стана. Както мъжете не знаят, нали, че всъщност. Всичко извън а, жената, т.е. женските гениталии, което е външната част се нарича вулва, не е влагалище, това е съвсем друго нещо. Mm -hmm. нали? Много жени също не го знаят, което е странно, но е, так, но е факт. И добре, аз като не познавам себе си, как ти кажа как ти да ми доставяш удоволствие? И mm -hmm. когато и двамата са неопитни, какво правим тогава? Влизаме в едни изследвания, които много често ми аз не обичам моралната любов, защото ме е гъдел, защото ме боли mm -hmm. и защото съм много чувствителна. Еми, чувствителна си, или мъжа, защото. Главата начина по същия начин, както гойчката на клитора, е много чувствителна зона. Ако някоя жена стимулира, примерно, без да е стигнала до ерекция или много, а, много интензивно, много грубо, много силно смуче, mm -hmm. това също може да окаже влияние и дискомфорт на мъжа. Така е, така. Така, така че просто нека съвета ми, търсете информация. М Намерете хора, говорите за това. Или четете, гледайте видеа, има достатъчно според мен вече 21 век. Това не, не, не бива да е тема, която да ни смущава. Добре, примерно има много мъже, които се притесняват. Би, мисля, че всеки един мъж се е притеснявал от размера на члена си в даден период от времето. Mm -hmm. Според теб, размера има ли значение, тъй като сме чували в нашия подкаст от жени, които казват, че размера има супер голямо значение, други казват, че размера няма значение. Според твоят опит. Mm, Какво? С е проблеми с размера нямам, но това не означава, че. Какво е... значи проблеми? Всъщност, размера няма значение според мен. Има значение евентуално за дълбоки оргазъм, или това е така наречения е маточен оргазъм, който самия начин на достигане има няколко фактора. Един е секса трябва да е малко по-продължителен, mm -hmm. възбудата трябва да е много голяма, тя градира все повече с определен техники. И члена трябва да е по-голям, за да стигне всъщност, до шийката на матката. Тоест, да стигне по-навътре. Не е нужно, понякога има изключение. това може да не се случи, защото а, понякога просто определена поза помага... Това ще да на... те питам. Има ли има пози, които помагат? Да, да има да, пози, които всъщност а, м реално усилват усещането при жените. Да. Тогава, когато, да речем, а, краката им са прибрани към тялото, нали, то е логично, притискат да. органите и нещата стават малко по-наситени като усещане. Нали, и, съответно, те пък могат да са болезнени, ако члена е по-голям нали, mm -hmm. или жената не е достатъчно възбудена. Та, това, което исках да кажа, е, че женската вулва има определени механизми, които да уплътнят флора на влагалище. Нали. Това са такива казват се предверни луковици, те са в основата на срамните устни, на вътрешните срамни устни. Самите срамни устни, те са от еректилна тъкан, т.е. както члена еректира, пълни се с кръв и набъбва, по същия начин срамните устни имат така функция и способност, те да се набъбнат и променят цвета си, променят формата си, стават по-големи, както и клитора, всичко това то може да се промени като форма, като ако ще е щуплена, влага, всичко се mm -hmm. променя. И тези предверни луковици, те представляват едни през турбички, които са на входа на влагалището, се изпълват с кръв, когато жената се възбуди mm -hmm. качествено. Когато се изпълнят с кръв, те всъщност уплътняват усещането. Тоест, да речем, mm -hmm. проблема с дебелината, ако е много тъна, до, до някъде може да се а, компенсира от тук. Нали? Но трябва жената да е много възбудена. Тя реално цялата набъбва. Mm -hmm. и нали. А, съответно, G-точката, така наречената G-точка, G-зона, значи изследванията, те, физиологията на всяка жена е различна, но е между, от 3 до 5 см от хода на влагалището. т.е. 5 см е толкова. Uh -huh. има случаи, в които члена, нали, те са много малки, да речем най-малкият член, сантиметър и най-малкият действащ е сантиметър и половина, което нали, няма как да се случи. Но най големият да, е 30, на да. 34 сантиметра и е колко и той човека има проблеми. с с това. това. Не това може това се нарича микропенис, да. ако не се лъжа. Да. И това е много малък процент нали, от мъжете. Абсолютно. имат. Съжалявам, нали, че го имат в случая. Да. Това е... но, но въпреки това, Начините по които може, инструментите с които mm -hmm. може да въздействаме жената са няколко. Устата, т.е. Mm -hmm. нашите умения да целуваме, да докосваме езика, ръцете, има сексуални играчки, има mm -hmm. ако щете колане, Т.е. спокойно може, нали, ако размера е чак такъв проблем и толкова много не yeah. стига на жената, mm -hmm. да използвате сексуални играчки, които да променят нещата. Mm -hmm. so, ако има желание, значи, mm -hmm. въпросът ми е такъв. А, човек с голям член, красив, той самия красив без никакви умения и желание да доставя удоволствие. И от друга страна, човек, който няма толкова голям член, но има умение и използва абсолютно всички четири способа да доставя удоволствие и го прави системно и жената стига до една брой видео оргазъм според вас. Кое а, е значението значение възможно, в случая? Да, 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 така че тук по-скоро зависи от човека, от уменията, от знанието и от желанието да доставя удоволствие. Защото ако имаш желание, ще намериш начин. Без значение дали с члена си, тук идеята на оргазма е, да, със сигурност е по-добре да стигне жената чрез а, стимулация с член, но дали ако стигне до няколко оргазма без те да са притенени от члена, ще е чак такъв проблем, а, аз май не, не мисля, че ще не, е такава драма. То по-скоро е реално, жените, поне от моите наблюдения, жените, нали, много е труд. повечето жени са стигали до един вид оргазъм. Mm -hmm. чрез проникване само на члена, в смисъл до никакъв друг оргазъм. Това е единствения, при повечето нали, с които съм разговарял. Еми mm -hmm. И... той клитор не е най-известният, най-лесно mm -hmm. се стига до него. Тук вече трябва жените или да срещнат подходящия мъж, или да натрупат много опит, т.е. има пред да... шанса да срещнеш опитен мъж от първа връзка е да. много малко. Да. Отделно, за това мастурбацията до някъде е полезна, защото ти опознаш тялото. Тоест, опознаваш, опознаваш за мъжа, за жената, опознаваш мускулатурата да се опознаваш допира си по-нежно, по-бързо, по-енергично, което ти хареса, което ти носи удоволствие. И вторият на мисли, ако жената познава добре физиологията си и зоните си, как да се докосва, тя може да дава на път на мъжа какво да прави, да го води, за да мога да стигнат до щастие и двамата. Ali, защото тя стигне до оргазъм, той ще е щастлив, някакво стане. И това според мен има значение, да, да познаваме телата си. Просто влезте, напишете в Вагина, в Google, Wikipedia, те излизат и обяснени с картинки са зони, нали? Елементарно е. Не нали, е нужно чак толкова се задълбочава. Да, както и ерогенните зони по тялото, защото той има ерогенни зони при жената, които може да се тръгне още изначално, още да, да се стигнал до а, вулвата, нали? Съответно да да я накараш да се възбуди. Да стигнем до един а, така по-пикантен въпрос при мъжете, как да, да бъдем по-добри любовници, т.е. по-дълго да изкарваме. Да, това е, <laughs> това е ама, много. Проблемът е да. доста. Ся... И аз го имам, между другото, понякога, в смисъл, примерно, не сме правили секс поради някаква причина, да кажем, един, два, три дни, mm -hmm. и след това съм супер възбуден. Да. И няма как, в смисъл. <laughs> Честно да ви <laughs> кажа да двата прав? проблема са ми се случвали и да много дълго да... Буквално да. да не мога да свърша нали, един вид, Твърде дълго. Това ми да се случва примерно, като свърша, да кажем бързо, и след това след няколко да. часа, нали, ако правим секс, тогава въобще не мога да свърша. Да, или пък обратното, наистина случва се. Да, да, и при мен се случват така нещата. Ами, но то не е много сложно като цяло. Има нали, физически една техника, която се ползва. Това е, когато стигаш до оргазъм, тестите, знаете, скротма турбичката на тестите се свива, буквално се прибират. Начинът, по който това може нали, да отложи нещата е просто да, да ги хванеш леко да ги опънеш. Може жената да ги усмучи, да ги дръпне нали, с устни, но границата между болката mm -hmm. и лимита, който, нали, всъщност те дърпа от усещането, от възбудата mm -hmm. е много тънка. Тоест можеш да, да си хванеш нали, тести, стисти и лекичко да ги дръпнеш, това помага в някои случаи. Въпреки, въпреки че ако си много възбуден, mm -hmm. Пово ти я дърпаш, както я дърпаш. Ти да не да Въпросът е. Нещо Другият вариант е някаква болка да си причини да се го прави. Нещо да съм тайно да се ощипиш някъде или да си дръпнеш колкото краката примерно. Това съм го правил и ми е вършил работа да си стегнеш задните бедра и го Маяко да си ги стегнеш. Мале така да. как съм се сващал. То не е било просто, защото да. съм искал да си ги стегна. След тренировка и да. Никога няма да го забравя това човек. Ля, да да не го гледа това. Да. Той момент човек ми прави прави ме и изведнъж направи. Мат крампа от долната част на свивката на коляното до целия глутеус. И на мен се случва, да. А кое ко ко е глутеус? Ко от... Аз това е глутеус. Дупето. Дупето. Глутеус е дупе. максимус е Да, да. Човек, те така сгърчи и тя са какво ти е, аз не мога да си изпада. Оргазъм съм. Схванах се. Анален оргазъм. Аз съм някакъв като черви и гол на земята. Беше отвратително. Чисто това са физическите неща, които можеш да направиш. Тествай, пробай. В смисъл един път може да се стягаш докато и да работи. Другия път може да това с тестите да направиш. Това с тестите си не съм. Аз не съм, не го, не го Генерално просто трябва да има самоконтрол. Когато видиш, че стигаш до момента, възбудата ти много нараства, всеки един с определена наблюдателност и фокус може да разбере кога свърша, Нали? Mm -hmm. Не при да свършиш ми съвсем примерно, минута преди това, yeah. усещаш, че възбудата вече е много голяма, той става много по-твърд, става много по-голям, той е ясно, че mm -hmm. нещо се случва. Дори и да не го усещаш, само като го видиш, става ясно, че си наблизо. Да, yeah, физиологията ти подсказва. Абсолютно. То и жената се променя. В нали? mm. зависимост от това, тя може да почне да, да се вижда, че идва голям и така нататък. Но, това, което може да се случи е следното. Просто спираш. Да, забави. Или забавяш, или спираш, или го вадиш. Съсредоточава се върху урална любов. Това какво прави? Дига нейната възбуда и намаля твоята. И по този начин може с определени престисил като а, сетове. Нали? Правите любов, спираш, орална любов, целувки, нежност, докосване, със mm -hmm. на градите, после пак се връщаш. Нали? не ме прави, че то като стигнеш веднъж до момента, в който си постигнал върхова възбуда, много трудно може да ти спадне ли, възбуда. Е, е, не? може да то, отложиш да. Е, с N е на брой нали, прекъсвания, с... между другото промяната на позата може да помогне. Нали? Някой поза, в която ти е твърде чувствително и по-скоро има обратен ефект. Да речем, има такива полза, на, на, мен примерно 69 позата. А, така ми е стимулацията по време на жената, която ми прави фелацио, че по-скоро ме гадиличка и ме е не ми харесва. За мен това не е, е най-удовлетворяваща поза. Чисто физически, иначе е, ментално е ОК, защото много хубава за възприятие, красиво изглежда самата поза и е секси. Но примерно избираш поза, която не усещаш толкова плътно проникването или физически изисква сила от твоя страна. Примерно да. някаква поза, в която да дигнеш жената или да застанеш по определен начин, когато фокуса всъщност е по-скоро физически да запазиш позата, тогава вече фокусът се променя. Нали, много пъти предполагам се е случило, ага свършваш близо си, обаче вече ти се схванал кръка или нещо, mm -hmm. това е момента в който можеш да завъртиш нещата. Mm -hmm. Влез в някаква поза, която не е чак толкова удобна или не е толкова чувствителна и после пак се върна така, която ти харесва. Да, no, да, no, no. Съгласен съм. <сък> <сък> добре. А, в началото казахме, нали, че един вид жената също трябва да помага на мъжа, един вид той да се представи добре, нали така? Задължително е, да. Добре, тъй като примерно има много жени, които не обичат да правят и те френска любов. Предполагам, нещата са <сък> едни и същи, да. нали? В смисъл, има да. имали са някакъв неуспешен опит, и това ги е накарало да. да не искат да го правят. Ами, когато става въпрос за дългосрочна връзка, нещата там може да станат с Когато става въпрос в началото, много е важно впечатлението, което съзнателно и подсъзнателно получаваме от партньора. Тоест, негота хигиена, начина по който се поддържа, това може да е, примерно, да е много космат, да не се събърсва, да не се, се поддържа отдавна, това е индикация, че ти може би не си гриш много. За тази част от нещата. Mm -hmm. Може в дългосрочна връзка това да е секси за жената. Тя каже не искам първо да се обезкосмяваш на мен. Това ми харесва. Окей, okay, mm -hmm. ако два са. Но примерно, когато види индикации, да речем, мръсни ръце, неподдържани ногти, лоша хигиена устна, лош аромат. Всичко това води до... Ам индикации, че човека не говоря само за мъжа, говоря и за жената и за мъжа, защото както за жената е вредно да й се прави орална любов, когато устната кухина не е в най-доброто състояние, т.е. не е с добра хигиена, по същия начин и за мъжа не е полезно, когато премо, жената не поддържа добра устна хигиена, спокойно може да получи някаква инфекция. Нали? При нас става малко по-трудно, чисто физиологически нещата са прости, при жената да речем а, пътищата са много по-кратки, да речем 5-6 см, а при мъжа са 20, т.е. 4 пъти по-големи. И отвора на уретрата е 5-6 мм, при мъжа е по-малък. И т.е. шанса да влязат повече и по-различни видове бактерии е много по-голям. Знаете, че в устата бактериите са най-много, повече отколкото са фануса и затова е много важно да поддържаме добра устна хигиена. Не само устна, въобще е на цялото тяло, но устната е много важна за уралната любов. Защото заразим ли партньора, има голяма вероятност последствие, тази инфекция се пренесе на нас. Това е първото нещо. Дъха не да е качествен, в смисъл нормално е, някой път не си се хранил или няма си време си ми зъбите, някой път се случва на всеки. Но ако системно имаш неприятен дъх, означава, че имаш развален за проблем с стомаха, лоша хигиена, зъбен камък, много са нещата, но при всички случаи говоря за безговорност към теб самия. Ти като някоя отговорност към теб самия как да подходиш към, отговорно към човека до себе си. И това е много важно според мен. Нали? Първо начина по който ние се поддържаме като мъж и жена, нали? особено за краткотрайна нали, някаква връзка е много важно какво впечатление правим. Нали? Ако да речем а, си, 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 си космат и си спарен, а, шанса на жената да пуска да те стимулира е много малък. Mm -hmm. И обратното, да, да. Нали? също и за жената важи. А, но след ако това не е търсен ефект, който yeah. възбужда другата страна, нали, затова е важно ние да изглеждаме първо добре да се поддържаме, нали, което зависи от нас, да, да можем да го направим. Нали, базовото да се измием, да, да се направим прическа еротична. И после. Ако доставим удоволствие на жената първо, тя е стигнала до оргазъм, уралната ни любов, ние сме се представили добре. Не виждам причина, тя да не пожелая сама да го направи. Тя е, той е просто: ти, когато получиш нещо, някакъв дар. А, когато има внимание към тебе, когато има отношение, когато ти доставят най удоволствие най-естественото нещо е да искаш и ти да го направи за Да, да. да. Това според мен е правилния начин просто. Тук нещата са пак мъжа и другото нещо е. Ние трябва да се искаме. И мъжете и жените просто трябва да се искаме. И интересно е, че аз съм имал много притеснение в това да си искам и забелязвам, че колкото повече си искам, толкова повече получавам. Да, <laughs> и, е и, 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 толкова повече им харесва на жените. Така Тоест, е. да, колкото по-малко задръжки има, колкото по-малко притеснение, свенливост има, толкова по освобождаващо. Има нужни, които са правили с мен за първи път определени неща и това е окей. Okay. В смисъл, за тях даже е било възбуждащо. Било е като приключение. Защото съм поискал. Мене е било супер неудобно в началото. Аз в началото си не съм докарал жените да до всичките. Не съм бил толкова опитен. И това е естествен процес. Нали? И, и, и то градира. Най-ценното, което нали, сега от дистанцията на времето осъзнаваме, е, че не е необходимо тази цялата опитност да я трупаш с много различни партньори. Mm -hmm. Това буквално смъква енергийно страшно много а, човека. Аз бях така, нали, в един момент много взаимоотношения, много ти трябва да поддържаш връзка, трябва да отговаряш, да пишеш и в един момент не остава време за теб, ти даваш щастие, даваш удоволствие, даваш внимание, получаваш обратна връзка, повдигате се самочувствието, имаш сексуална удовлетвореност, но си празен. Все едно го правиш за абсолютното нищо. За слава, да. Ти си празен. Вкъщи някой да прегърне искрено Неа ти каже, обичам те, липсваш ми, как ти ме даде, какви са ти проблемите. И това е най-ценното. Всъщност, да може от една страна физическото удоволствие и това да откриваме интимността си, оргазмичността си, заедно с човек, който в същото време намираме за привлекателен, който а, смятаме, че може да продължим живота си с Не, него, това е най-ценното. Да ги направим комплексно двете неща и да ги съберем. Да, това е много яко, което каза. Наистина, хората, които гледат подкаста, трябва да си взимат пример нали, от теб, защото ти си нали, на 40, каза, че си. 39, да. Да 39, да, 39. Ето, виждате борката и той е нали, на 36. 7. И, и е факт. Ре... Не, реално факт. е така. Така е, абсолютно Защото така. Нали, повечето хора си мислят, че колкото повече партньора има, толкова по-добре и толкова по-задоволени ще бъдат нали, сексуално. Обаче не винаги това е случай. В повечето случаи, както нали, ти в момента каза, Разпръсваш си енергията на толкова да. много места, да. обаче не стигаш никога до е, тези дълбоки оргазми, това дълбоко mm -hmm. чувство, си, нали da. с партньора си. Da. Така че наистина не е задължително нито да изневерявате, нито да правите каквото и да е, просто се опитайте да комуникирате с партньора си всички тези неща и всичко ще е наред. Да, Намерете правилния партньор. Mm -hmm. Е, препоръчително, всъщност, не да не изневерявате, просто ами да, да бъдете. Общителен с половинката си да поддържате една хармонична връзка на всякакво ниво в взаимоотношенията, в семейството, в работата, в сексуалните актове и съответно чрез кому... чрез общуване, съответно да а, стигнете до още по-високи висини във всеки един от тези аспекти. С, със сигурност. Примерно, защото мъжете в много голяма степен винаги го имате това нещо, дали съм спал с достатъчно жени, дали. Дали не изоставам един вид от бройката, която имат моите приятели, mm -hmm. но в повечето случаи аз мисля, че това е. То, не мисля, това си е лъжовно чувство, което винаги ще имаме. Добре, това не е ли нещо, някак си така ще го изразя, без да искам да обида никой тук. но Това е нещо, което един мъж трябва да си задава на 18, 19, 20 години. Какво mm -hmm. въпроси. Mm -hmm. Не си задавам тия въпроси от много време, разбираш ли? Mm -hmm. да. На какво се дължи това? Странен ли съм? Че не си задавам такива въпроси. Не, просто намерва човека у себе си и това няма стойност, няма значение. Абсолютно, Абсолютно да. никакво значение няма. Да, защото имаш човек до себе си, който те допълва и те кара чувстваш пълноценен, но а, всъщност има нещо много интересно. Опитът той така или иначе идва с правенето на любов. Няма и да, си, да кажем да си изкривим душата, няма какво стане. А, много жени искат да имат опитен партньор, той да е добър любовник, в същото време не са готови с това той да, има, да е имал много, да речем, голяма история. Да. Тоест, едното идва с другото, нали? Няма как ти да имаш много голям опит е, и, примерно, да си няма предишна партньорка или да си няма предишни много партньорки. И това трябва много хубаво да, нали, да. да светне лампата, че ти се възползваш от човека, той се е изградил до момента. Благодарение на някаква опитност. Без значение дали е емоционално, дали е сексуално, каквото и да е друго. Така че трябва да приемаме и да сме благодарни за предишната част от живота на нашия партньор. М -м -м. Да, и това също е така. Абсолютно. Добре, аз мисля, че се получи чудесен Сръхотен подкаст. Страхотен подкаст се получи. Даже okay. вече ми се раждат и идеи за заглавия, които ще ти предложа в последствие. <съща> аз ми <мишка, съща> раждат ми се идеи за ползи, сега се премира жена. <съща> сега точно няма да мога да. да. Ще аз... имам работа. <съща> на, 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 финала, пред... разберем сме на финала, исках само да споделя нещо нашата сексуална енергия е хубаво хуб, хуб да го разберем. Нали? Има хора, които се занимават с енергийни практики, те са много по-запознати. Аз много по-базово ще го обясня. На, за мен е нашата сексуална, не само сексуалната, но по принцип сексуалната ни енергия, тя си има някакъв лимит. Това е сега е тая чаша е пълна с вода. Ако тая чаша с вода ние концентрираме а, и я е изпием заедно с нашата партньорка, всичко ще е окей. Okay. Но ако примерно част от нея, част от енергията и съдържанието на това нещо го отделим за порно, отделим го в това да си дигаме егото, като се пишем с други жени, отделим mm -hmm. го за това да коментираме други жени, отделим го за тък, тък, так, тък, една броя неща, съдържанието спада, просто енергията намалява и когато се случи да правим любов, нямаме фокус, mm -hmm. нямаме желание, нямаме сили, ако щете. Затова е много важно как харчим нашата сексуална енергия. Не само сексуалната, а въобще как си харчим енергията и времето. Да, това беше много добро. Много съм съгласен с това нещо. А, само ще дам един финален пример. В моята бивша връзка, когато се разделих с предишния ми партньор, две години трябваше да напълна тази чаша. Не само чисто сексуално, а и емоционално. Да. Не бях готов за влизане във връзка. Излизал съм жени и чисто сърдечно казвам, не мога да ти дам сега това любов, която мога да дам след време. Да. И това съм ти го казвал и на тебе. Винаги съм го чувствал съдържанието като една чаша, mm -hmm. която трябва с времето да пълниш. Защото си влагал енергия, влагал по една или друга причина, тя се е разрушила тая връзка, а, но чашата се е изпразнила. И mm -hmm. трябва време наистина, чисто емоционално, ментално, сексуално, всякакви физически дори да. да се напълни от много Ето и аз е, тук мисля, че се разбива нали, този мит, че само и единствено жените а, изневеряват нали, е, на емоционално ниво. И, и, мъжете го правят. Да. В смисъл ти просто като спиш с друга жена, поне аз нали, не мога да спа просто е така с някаква жена, която е като кукла нали, и това е в смисъл да приключи. Пак трябва да се вложиш емоционално до някакъв да. степен. Тук е много ограничаващо вярвам, че едните изневеряват и мъжете и жените изневеряват. И мъжете и жените изневеряват по-равно. А, истината е, че трябва да има доверие и това, което ти казвам много ми харесва, аз по абсолютно същия начин съм практикувал, когато съм бил в нали такива по краткотрайни връзки, винаги съм казвал в момента излизам от сериозни взаимоотношения, не съм готов за сериозна връзка, не търся това, може да се забавляваме, много жени са казвали това не е моето, дори са казвали окей съм, абсолютно. но истината е там. Тоест, аз съм казал какво мога да дам. Сложи съм границата. Никой не остава излъган, никой не остава разочарован и няма очаквания, които са непокрити. Въпреки, че осъзнавам, че за много от жените това може да е било. Въпреки, че са били наясно, в някакъв момент да са се превързали и това няма как нали, да го. Това... Тъм... Винаги в едни взаимоотношения един малко или много се превързва повече към да, другия. Абсолютно. Каквото и е да се говори. Така е, това е в голяма степен е нормално. Да. А, аз дори и към последната си половинка, моята жена, с която вече имам дете, нали? и така нататък, първите 6 месеца не бяхме, аз си казах, в момента съм насочен към това да работя, се развивам, да а, градя това, което искам след време да храни да. семейството ми, ще трябва да се съобрази с това. Тя се съобрази с това и съвсем натурално преминахме след петия, да. шестия месец в огромна любов. А, наистина в огромна любов, Прекрасно. която сега е... Mm -hmm. да, Абсолютно ме допълва. Е, това е всъщност нещо, което искам да кажа и много ми хареса. Ти потикна всъщност тази е моя мисъл, която искам да споделя. В определен момент ние сме готови да споделим а, чувствата си. Гот, готови сме да им позволим те да се развият по естествен начин. Mm -hmm. Много хора си казват, е това е, е това е човека, искам да съм с него и напъват и натискат и се мъчат да го, да го впечатлят да са с него, то не става. А когато моите страхове бяха, че жените нали, не са подходящи за сериозни взаимоотношения, тогава започвах да, да усещам тая любов, която казах към съпругата ми, но тя беше още преди да съм се срещнал. И си казах, добре, тя има дете, аз имам дете, тя е от Сливен, аз съм от Варна. Тук няма какво нали, чисто математически съзнанието, като заработи и ти казва, шанса, защото да нещата са нулеви. Откажи се. Аз казах, окей, пускам за потечението, не го мисля. Оставям на емоциите да се случват по естествен път. И това беше прекрасен момент. Да. Е, интересно нещо, нали, в повечето случаи нали, казваме, много мъже ми казват, нали, че трябва по-рационално да мислим, но uh -huh. в този случай рационалното мислене те е отвело към da. неправилния път, когато се е пуснал по емоционалната пътека, da. това нещо da. те е прив... Da. Прив... привело към успех. То, аз само да кажа, това което си говорим, ние в никакъв случай не е миродавно. Истината за всеки един е различна да, да. и тя зависи от неговото ниво на осъзнатост. Нали? Да, и това е така. Така че това за някой може да не е така, ние споделяме нашата опитност, който иска да почерпи и смята, че е смислено, може да пробва. Супер. Тук само в нашата опитност говорим да в нашия да. подкаст, като цяло, в uh, нашите канали. Благодаря ти. И аз много благодаря Дай за ми, поканата, момчета. Беше ми супер здраво. Надявам се пак да, да се видим. Сме за... С най-голямо удоволствие може да ни дадете теми, които искате по-дълбоко да разискваме, като съответно може да го направим в Patreon, може да го направим тук в подкаста. Така че, вие сте на ход. Хубава събота. Чао. Чао. Досква. Реклама. Mm -hmm. mm -hmm. Чакай, само скун.